Вие взехте участие в първия филм на Ивайло Спасов, филма Немезис. Какво е чувството да сте на снимаща площадка? Ами на мен лично ми се случваше за първи път и разбира се притеснително. Като всеки дилетант, като човек, който за първи път снима на въобще в такава продукция, за мен беше сложно. Важното е, че всичко мина добре. Аз се надявам наистина, че вече втората продукция и по-нататъчните продукции ще бъдат много професионално издържани. Аз много вярвам в Иво. Ние се познаваме от наш общ приятел Артур, когато аз тук все още не виждам. Надявам се, че ще пристигне. Много го обичам Арти. Човек, който винаги в нашите професионални клипове и на Кеш Терминал, и на Биварет, винаги ни е така партнирал. Така че след като се запознахме, вече така, се усетихме. Между нас има наистина химия, защото той е един прекрасен човек с златно сърце. И между другото на тази премиера съм пристигнала специално заради него, защото аз утре пак излитам за чужбина, но няма как да не уважа Иво. Иво е за мен един страхотен човек. Семейството му, въобще хората около него, обичам ги. Интересен ще ми е филм. Аз наистина не знам нищо от сценария, само знам, че снимките са протекли много добре. Току-що научих и една клюка за главната актриса. Пожелавам и на Иво, и на целият екип много-много професионални успехи. С някои от тях се познавам и така сме общували доста покрай първата продукция. Пожелавам им наистина много-много успех. Да сбъднат мечтите си, защото ето, вие много навреме правите премиерата, точно след Оскарите. Надявам се, че ще стигнат до своите висени.